Здравейте хора, аз съм Дъжбети ви и добре дошли в следващият епизод на оцеляване на един блок. Та с всеки епизод то продължава да става на все повече блокове това оцеляване, не само на един блок. Но да, виждате, от миналият път съм променил някои неща. Също така умрях още веднъж, което ме накара да имам още един старт кит. Не знам дали ще ме респамва после, но вече имам само още един шанс да умра. Виждате, тук съм направил една оградка, за да не могат да паднат. В края на миналият епизод паднаха. Не всъщност едно животно падна, овцата, мисля, че само падна. И да, казахте ми също, дадохте ми доста съвети. Единия, от които беше, че ако си направим купа, която не знам как се прави, защото просто не знам как се пише. Да, чакайте малко. Всъщност тук не пише как да си направим купа. Но би трябвало да бъде така. Така че ето 4 купи. Обаче сега супата мисля, че се правеше. Сега мисля, че вече отключихме рецептата. Или не. Сега отключихме просто рецептата за купа. Добре. Значи тази... това тук не ни показва нещата, които не сме правили или не знам. Не знам какво показва. Като цяло объркан съм. Но тук ни трябва две гъби. За да вземем две гъби, още айрон, който го изхъбих, ни трябва... Да, трябва ни айрон, с който... виждате, острова е станал по-голям. Трябва ни айрон, с който да си направим такива ножици и да отрежем... не, всъщност не трябва да режем гъби, мисля, че само с купата. Или... Чакайте малко. Става, да. Нещо става. Да, дори без да... значи ако срежем гъбите се получава някаква друго, нещо друго. Мислех си, че имаше някаква такава рецепта, така тези не се стакват. Мъшрум... да, някаква супа. Значи може безкрайни супи да имаме. Така ли? О, и... Хора, това е супер, това е значи безкрайна храна. Добре, че ни е дал тази мухоморка, да, вие ми помогнахте, вие ми казахте, че... Аз щях да отрежа гъбите, вие ми казахте, че не трябва, защото иначе нямаше как да взимам безплатна супа. Да, разбира се, без тази мухоморка нямаше как. От миналият епизод просто тук го разширих. И да, мисля, че морковите скоро ще пораснат, за да може да нахраним най-сетне прасетата. И виждате, толкова дини са пораснали. Затова, защо не ги вземеме? Опа, не исках да щупя тиквените семена. Чакайте, тази мутика ни трябва. Не знам кога ще пораснат. Обаче тиквите не ми трябват. Аз имам тук едни тикви. И хора, също така научих още нещо за този сървайл. Само искам да си маркирам блока. Явно трябва да махна торча. И ще се казва блока. Абе да, ти така да пише. Тук е скапаният блок. Тук, за да знаем, че да, ако направим, ако е дърт и се заплеснем с разширяване на острова, то ще порасне трева, както е станало тук. И разбира се, няма да знаем къде е блок и ще трябва да чупим всичко. Така че, да, искам да ви покажа нещо, което разбрах за този сервер. Тук изписва колко блокчета съм майнвал. И има едно help меню, което ми показва кои честове, какви честове има. Така, има Benvolent или нещо такова, gift, и super chest, rare chest и face chest. Така че да, аз съм взел този chest червения. Да, сета, я няма да го произнасям. И виждате, тук пише какви, в коя фаза сме. Сега сме в фаза 2. The Underground. Първо сме били в планините или The Plains, в да, обикновената фаза. За сега имаме само тези две фази. Има инфо тук. Много чудовища могат да се спалнат. Нови блокчета. Виждате какви блокове има в тази фаза. Така че, да, това вече е много хубаво откритие, защото така ще разбираме какви неща могат да ни се спаунват. Ето ги мобовете, които могат да се спаунват. Creeper, Mushroom, Spider или Zombie. Това е хубаво, което значи, че може да се спауна още една мухоморка, предполагам. И доста чудовище, така че сега трябва да сме на... Да, трябва да сме предпазливи. Също така ми казахте, че за чакъла, за да не ми пада, трябва да сложа някакъв блок отдолу, обаче за сега нямам повече вода. Което значи, че няма да го правя. Ето още една мухоморка.
Тя директно си отива към кошарката, обаче не може ли да влезне от тук? Аз не знам, тя също ли харесва пшеница? И не е нужно да ми казвате с какво се хранят животните, това го знам перфектно просто. Тук няма такива неща, с които се хранят животните. Няма как да взема без трева някакви семена, така че няма как да направя пшеница и сещате се, влизи тук, моля ти се. Така, вече имаме две мухоморки. Ако ги нахраним, дали ще се получи трета или просто не се размножават, така, не знам. Да продължаваме. Хора, нямам търпение да стигнем в следващата фаза и искам да взема още малко айран. Така че се надявам да ми даде. А не искам да ми дава крии пари. Уоу. Наистина не искам да ми дава крии пари, защото те ми разрушават острова. И това е много неприятно. Да, разбира се, точно като кажа, че не искам. Те идват. Ела. Разбира се. Не гръмна животните, но гръмна в средата. Точно като казвам, че не искам да идват крипъри, той идва крипъра и гърми. Добре, искам вече да минеме тази фаза, не ми пока какви мобове има вътре, просто искам да я минеме. И исках тук да е по-скоро дърт, а не сега да загрузиме. Обаче, да, исках да имаме, сега като го разшириме, тук да е мястото, където да правим градинки, ферми и такива работи, а натам да направим нещо друго. Обаче да, играта свършва като... Някой ми беше казал, че играта свършва като изкопаем определен брой блокове. Така че все пак тази поредица ще има край. И моля ви повече без крипъри да се спамвате, защото много е гадно. О, чест! Какъв е този чест? Underground чест. Добре. Сега ми дават сапринки за ново дърво и гъби, които ще ги запазиме тука. Всъщност всичко трябва да запазваме, защото ако се пребие още един път, няма да имаме нищо. Та, исках да има определено място за тези дървета. Не знам дали ме чувате отдалечено или да. Не знам, пак казвам, не знам къде лови този микрофон. О, не, завалядащ. Овцата ми падна и не мога да я използвам за вълна за легло. За щастие обаче се спамват паяци, които ми дават малко по малко връв. Та хора, не знам, искам да посаждаме дърветата на определени места, обаче тук просто ме дразнят. Дайте да им направим някакво място, където трябва да се спамват само там и да не се спамват така безразборно. Също така, ако някой пита за другата поредица, скоро ще има клипове и на нея, просто сега виждам, че ви е по-интересна тази, затова хабя времето си за нея, вместо за другата. Но да, ще има от всичко, което искате. Само сега да махнем дърветата. Ще изчакаме да се махнат саплингите. Да се махнат листата. Да не съм пропуснал някое дърво. И след което ще направим, мисля, тук да направим един ред така с дървета. И да не експендваме на тук повече. Така че планът ми е, тук ще го направим и така. Колкото ни стигнат камъни. Така. И стига толкова. Знаете как мрази да правя огради, така че това беше пълно мъчение тук. Така че стига ми толкова. Сега тук ще направя един ред. Този ред да бъде с дърт през едно място и да растат дървета. Но ще ми трябва още кабълстон, предполагам. Или да го разширим повече това място. Да знам, мисля, че тук ще стане. Просто ни трябва дърт. Ето ги, падат саплингите. Така, имаме не много дърт. Наистина нямаме много дърт, хора. Така. Но искам да схванете какво ви говоря. Обаче това няма да е така. Трябва да е по-разширено. Искам да го направя така, че ето тук. Да посаждаме дървета е така през едно. Тук, например, ще сложим тези борчета. Или добре, така. Или не, борчетата. Борчетата, да. Устата ми пресъхна. Както и да е. Тук ще са дърветата, ще наредиме няколко и тук. И няма да продължаваме повече натам. Или ако продължаваме натам, ще са само дърветата. А натам ще бъде нещо друго. Кой знае какво, предлагайте идеи. Като цяло главната ни работа е да чупим един блок през цялото време. И не искам да взимам тези честове, защото ми писна от честове да ви кажа какво е това. Добре, диня. Трябва да си направя лопата.
Та добре, спална се още една такава мухоморка. Тази, не знам какво да правя, просто ще я вкарам вътре, ако мога. Тя си влиза сама. Супер послушната е. Сега имаме ли дърт? Имаме още малко. Сега ще го направим така, че да стане това градинка за дървета и да не е чак толкова грозно. Пак е грозно, защото е с някакви рандом камъни тук, каманяци. Но как ли да е. Тук ще са дърветата. Ще разширявам натам и като цяло натам ще са дърветата. Така, имам още малко обработени дървета. Ще ги изхъбя, ей така, да оградиме някаква зона. Или, да, тук ще е някаква зона за дървета. Ще сложим тук някаква врата, може би. Просто ей така да има. С новите дървета, които ще обработя сега. Тези врати са ми любимите, ето от това спрус дърво. Мисля, че така се произнася. Не знам. Слагаме я. И да, тук може да сложим оградки, които много мразя да правя, просто ще трябва обаче. Така, трябва пръчки и затова по-скоро мразя да правя пръчките, защото са много досадни. Виждате, докато ги направиме. Пък после докато ги сложиме за огради, направо много време. Та получиха се 15 огради и просто ще ги сложим. Така, и сега вече знаем, че там са дърветата. Тук също трябва да заградиме. Ще използваме това. Ще стане малко циганско, не мислите ли? Ама не се сещам за друг начин. И ще свържем нещата по този много грозен, но единствен начин. Не единствен, всъщност просто ме мързи. Но да, така ще останат тези неща. Острова почва да прилича поне малко на нещо, поне малко на не един блок оцеляване. Така че натам ще го експандваме, или както искате му викайте, натам ще го увеличаваме, а не настрани. Така че искам да сега разпия, за да спре този дъжд, но вероятно няма това да се случи. Също така морковите бяха готови. Взехме ги, сега са 5 и може да размножим прасетата най-сетне. Айде. Най-сетне ще имаме още прасета. Всъщност може и кравите, ако, няма, ако не се спалне крава, ще трябва да пострижем една от тези и така да стане. Та-да, а сега, каква е нашата следваща мисия? Не знам, да се спалне овца, може би, която никога няма да се спалне. Да, много ме яд за овцата, но няма какво да направим, хора. Овцете просто ги няма. Това мисля, че бяха важни. Но щом се спамва као тука, я да видим в хелпа, щом се спамва као тука, грасблок, значи би трябвало да се спамват и други, да има вероятност да се спамнат и мобовете от първата фаза. Значи нещата от двете фази би трябвало да се спамват. Да, като цяло нещата от всичките отключени фази трябва да се спамват. За сега сме на фаза underground, мисля, че беше още, да, такива вече. Вече няма да те затварям никъде, просто взимам месото и го слагам да се пече. Всичко е объркано тук в честовете, всеки си слага, всъщност не. Просто не всеки, защото тук съм само аз. Слагам си всичко къде ми падне и това не е хубаво, просто не съм организиран. Така е като не сте организирани, това се случва с вас. Така, сега. Тук имаме ли още кабълстоун, за да разширим това място? Имаме малко, започваме от тука, ще го довърши до там, просто важното ми е, за сега ми е важно тука. Пробиваме още една дупка и по-скоро то се пада точно на края. Ще бъдат презред така, пада се на края, но както и да е, слагаме така дърт, за да стане тука хубава, прилична, не хубава, но подредена градинка от дървета. Да знаем, да има едно определено място за дървета, а не насякъде да са пръснати. Имаме ли още саплинги? Всъщност ние сложихме толкова много, че нямаме достатъчно саплинги. Така. Разбира се, тук може да го направим по-хубаво с дървета, обаче трябва да ги хъбим. Дърветата, те са важни.
Така че до сега не. Ами да, искам да спре да вали и всичко обаче не спира. Не спира, нито се сънва, така е като нямаме легло много сериозно. Всъщност имаме една вълна хора. Колко ми трябва връв, за да си направя една вълна? Една... Мисля, че ми трябва 4, но не знам, я да провериме. Не на български. Да, 4 такива ни трябва. Ами да се спамват още паяци, още доста паяци ни трябва да се спамват. Така че единствената ни работа в момента, може би не единствената, но най-важната е да чупиме този блок. Това може да е скучно, обаче това е целта на цялата поредица, да чупиме единия скапан блок и да се развиваме. Най-сетне се сънва всъщност. И чакайте малко, къде прибрах морковите? Всъщност ние трябва да ги посаждаме обратно, защо ги прибирам? Така, супер, супер, добре, че си напомних за това. О, не, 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 не. Не, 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 не. Край, край. Скапаният крипър, хора. Това е последният ми кит. Къде отиде крипъра? Поне крипърът ме е последвал надолу. Майко, не. Писна ми, поне средствата ми бяха почти изхабени. Сега нямаме повече айран и... Сега ми даде скапания стартер кит. Поне имаме ли тези каменните работи да си ги взема? Да, много е гадно така. Не искам да се спамва крипър. Трябва да построим някаква защита против тези работи. Блока е точно тук, където съм си разположил нещата. Дайте да ги преместиме. Да направим блока да е отдалечен от повечето неща. Да го заградиме. Нещо такова трябва да се случи, хора, защото иначе не сме в безопасност. По-скоро обратното, в голяма опасност сме. Така че трябва да преместя всичко и да оградим блока някакси, че да го чупиме, така че ако се спалне крипър, да го убиеме преди той да убие нас. Както се случи, той не ме уби, но аз паднах заради него, много се отдалечих, аз съм много тъп. Както знаете, и да. Сега тези честове, докато преместя нещата от тях, просто ще ми се разкаже играта. Но... Да. Та съжалявам, ако чувате кучето да лае, тук слагам честа. Слагам всичко, което имам в него. Защото много занимавка. Тук ще сложим цветето. И натам другия чест, който сега предстои да ми завземе инвентара. Всъщност нямаше толкова много неща, колкото си мислех. Трябва да спра да слагам честове на shift, много се дразня. Докато не напълни един чест, другия няма въобще да го почвам, просто така ще правиме. А този не знам, ще го сложиме тук може би. Малко дразнаща позиция, така че няма да си тук. Скапан чест, тук ще сложиме един crafting table. Вместо това, също така ще сложиме един, тук не е симетрично, а също така... Не, не, няма да е така. Много се дразня от несиметрични неща. Тези крафтинг тейбъли или маси, дайте да ги сложиме някакси. По този начин. Просто е така да си подредим едно място, дето ще бъдат нещата, което да не е близо до този блок, защото крипърите го гърмят и този чест няма да го слагам. Това обаче, тази печка... не знам къде да сложа. Ще сложа тука. И ще трябва като взема още камъни да си направя още една. И да стане симетрично най-сетне всичко. Тука. Да, трябва да съм с минимален брой неща, за да не ме бутне някой друг крипър. Та сега на края на епизода ще се питате какво направихме в този епизод. Ами... сетъпнахме една доста тъпа, не знам, просто сетъпнахме една тъпа градинка за дървета и това е всичко, което направихме. Умряхме и между епизодите умрях, така че вече няма да ми дава стартер китове, тези честове трябва да ги пазя вече на всяка цена. Та в следващия епизод, хора, мисля да продължим по ограждането на този блок с други неща, с някакви други блокове, просто да го направим една зона тук около блока, която да е защитена,
Защото тук, като се спавне някой откачен звяр, да го кажем, ме убива просто и губя нещата си, което не трябва да е така, трябва да го обезопасим. Но това ще стане в следващия епизод. Така че, ако клипа ви е харесал, дайте ни лайк, абонирайте се за канала ми с камбанка, за да не изпускате новите клипове. Също така, може да влезете в Minecraft серверът ми, за да се забавляваме заедно. IP-то му е долу в описанието, в коментарите. Навсякъде като цяло може да го намерите. Също така порасна още едно дърво, го видях в нашата градинка. Давайте съвети как да подобриме това островче като цяло. Виждате, че не съм кой знае колко добър, не съм много лайфил в Minecraft, не знам много неща, но да, ще се оправя, мисля, че ако ми помагате. Но да, това беше всичко за този клип, до следващия път, чао!